компания. Но понеже случаите наистина са важни, ние искаме с решение на Народното събрание той да бъде задължен да дойде в Народното събрание. Не по процедурата за изслушване с там както е разписана в правилника, с входиране на проект за решение. Българските народни представители да се произнесат пак. Той, ако иска, да не се съобрази вече с това решение на Народното събрание. Защото иначе ще остане една покана, която ще увисне във въздуха и ние ще продължим да си чакаме. Бежанците ще продължат да си пътуват по автомагистралите на България. Благодаря ви. Благодаря, господин Свиленски. Точка трета от днешния дневен ред е достатъчно дълга, за да може... Дами господин председател, да, БСП ще вземе участие, защото това, което става в тази зала, ако знаете, колеги, колко грозно изглежда отстрани. А преди час и половина всички вие гласувахте това да се излъчва и по Българската национална телевизия. И това, което се случва, се гледа в момента от българските граждани. Час и половина загубихте време да обяснявате, продължаваме промяната на ГЕРБ, кой по-лошо управлявал. Вчера ви предложих за 29-ти път да подкрепите кодекса на труда за минимална работна заплата. Тази точка продължава да бъде в дневния ред в седмичната програма. Вие продължавате да губите времето на българския парламент със скандали. Моля ви, към продължаваме промяната, към ГЕРБ, да се върнеме към точката, която е в дневния ред. Дискутирайте и говорете по проблемите, касащи Gemcorp. Нека да не правиме трибуната днес предизборен плацдарм. Предизборната кампания още не е настъпила. Призовавам ви още веднъж да вървиме по дневен ред. Господин председател, кажете ми какво беше личното обяснение на господин Добрев в рамките на 2 минути и 30 секунди, в което той с нито една дума не каза с какво се е засегнал. Същото и с другите колеги. Призовавам ви вие да спазвате правилника. Отнемайте думата, никой няма да ви се разсърди, когато нито личното обяснение е лично, нито процедурата по начина на водене, процедура по начина на водене. Още веднъж апелирам за малко повече спокойствие, малко повече разум и да вървим по дневния ред. Благодаря ви.